Мой гост е бившия министър на отбраната професор Тодор Тагарев, защото може би най-важната новина това лято е контранастъплението на украинците. Ние сме подготвили две карти. Едната е от вчера, тя беше изготвена от Асен Петров, а другата буквално преди малко свалихме от сайта на Института за изследване на войната. Той е американски институт. Какво става, професор Тагарев? Контранастъплението, което украинските сили започнаха още през август месец, през последните няколко дни получи един допълнителен тласък. Украинските сили атакуват вече не само в южно направление. Ние имаме картата. Около Херсон. Дайте картата от вчера, за да видим това, което става около Херсон. В Харковска област. В Харковска област те за последните три дни напреднаха доста, възстановиха много контрол. Добре, дайте втората карта, тъй като това, което виждат зрителите, е Херсон, а ето това, за което говорите, е свалено само преди минути. Да, върху немалка част за днес се говори за 700 квадратни километра от окупираните до момента територии от руската армия. И тук има възможност да има вероятност да бъде направен един обрат във войната, тъй като месеци наред руската армия работеше, за да затвори украинската групировка в района на Славянск, Краматорск, Бахмут от три страни да унищожи тази групировка, при което Русия би постигнала практически пълен контрол върху Донецка област. Но сега става по-вероятен обратния вариант. Тези сили, които са в северната част, на север от Славянск, в Изюм и по-нагоре, да бъдат обкръжени от украинските сили. Те постигнаха значителен успех в последните два или три дни в посока Купянск. И ако стигнат до Купянск, дори само да могат да го обстрелват с артилерийски системи, дори от стария тип, съветски тип артилерийски системи, разстоянията там не са толкова големи, те са някъде на не повече от 20 км със сигурност, може да отрежат руската групировка в Изюм от логистични доставки от север. А от източната страна пък на Изюм, дайте там има една река на Харковска област. Една река, която мисля, че се казваше Оскил, която е прави трудни доставките за тази руска групировка. И по този начин, вместо Русия да постигне този котел или чувал, или както го е модерното име в момента на украинските сили, може да станем свидетели на обратното. Колко руски войници и техните командири могат да попаднат в такъв? Това нямам данни за Изюм, само ставаше въпрос за групировка около 5000 души, но вероятно са повече в целия район, докато ако говорим за Херсон. Сега искам да обясните, картата от вчера е на Херсонската област. Да. Какво става там? Там групировката, която е на десния бряг на Днепър, вече практически е отрязана от доставки. Там унищожени са всички мостове, които бяха използвани през последните месеци от Русия, за да усилва тези войски и да ги снабдява. Мостовете бяха унищожени. Украинската артилерия, включително високоточни системи, са достатъчно близко да унищожават и понтонни мостове, които руската армия се опитва да изгради, и пренасяне на войски и техника по други начини, например чрез баржи или шлепове. Има информация от тази сутрин, че една такава баржа, натоварена с войски и техника, е поразена успешно от украинската армия, при което тази групировка постепенно ще свърши с боеприпасите, с които разполага, с горивата, с които разполага, и въпрос на време е тя да бъде или пленена, или унищожена. И тук вече идва този момент, когато някакви сравнително малки в общ план загуби на едната страна могат да доведат до стратегически ефекти, но нека изчакаме още няколко седмици. Днес държавният секретар на Съединените щати Антони Блинкен е в Киев. Освен това дойде едно съобщение, много интересно изявление на шефа на началник щабовете на НАТО, който каза, че Хаймарс е всъщност ключовата дума за това контранастъпление. За генерал Мили говорим, който е председател на комитета на началник щабовете в Съединените щати. Той казва, че Хаймарс са поразили над 400 цели. И щом той го казва? Мисля, че може да ги вземем на... Това ли е
Защо се стигна до това контранастъпление? Не, не само Хаймарса, има и други системи, но наистина това е основната система, която бие някъде на разстояние 70-80 км с много висока точност. Използването му е подкрепено очевидно с разузнавателна информация. Използвайки тази разузнавателна информация и високоточни поражения, именно по този начин украинската армия успя да изолира групировката на десния бряг на Днепър. А прословутите снаряди Ескалибор, които са с GPS, това ли е високоточно? Да, има и други системи, не само Хаймарса. Има една по-стара версия на Хаймарса, има гаубици високоточни, някои от които използват такива снаряди. Общо, взето, бавно, но сигурно западното въоръжение стига до украинските сили, които междувременно получават необходимата подготовка и използват достатъчно умело това ново въоръжение. И пак, както казвам, това е комплекс от способности, които се изграждат с необходимото въоръжение, боеприпасите за него, логистичната поддръжка, но също така с подготовката на хората, с разузнавателна информация, комуникации, взимане на решение. И видимо е, че въоръжените сили на Украина много, много умело и те изненадват на практика много от западните страни със своите умения. Даваха им 4 умения. Дни в началото. Да, това бяха не много тези все пак анализатори, които им даваха няколко дни или седмици на Украина, но те вече доказват правото си да получават такива въоръжения. Между прочим, има някои условия, които, например, американската страна поставя, защо могат да се използват и не могат да се използват тези въоръжения. Те са политически условия, без последствия американците да имат някакъв контрол върху това дали се спазват ограниченията или не, но очевидно да не атакуват цели на руска територия с тези системи. И очевидно, без да имат американците контрол, украинците сами си поставят такива ограничения и ги спазват. Да. Тоест, те се оказват един изключително надежден партньор в тази ситуация. Украинците. Да. Доколко е вярно това, което се говори, защото е ясно, че има проблеми в логистиката на руската армия, доколко е вярно това съобщение, че Русия, Путин купува снаряди от Северна Корея, от Ким, че иска да купи дронове от етоласите в Иран? Аз мисля, че те дроновете вече ги взеха една част или със сигурност са правили изпитвания на тези дронове. Мисля, че тази информация е много надежна, тъй като тя идва от американското разузнаване. В частност за обръщането на Русия към Северна Корея, за да получи артилерийски снаряди и ракети за тези доста стари ракетни системи за залпов огън. Което означава, че санкциите вече хапят много здраво. Че руската икономика, руската отбранителна промишленост не може да осигурява руската армия. А освен това има проблема и с живата сила. Това разбира се, вероятно е по-големия проблем, но отново комплексен е проблема, с който Кремъл би трябвало да се справи. И ние само може да се надяваме, че няма да се справи. Нали видяхте това съобщение, което дойде всъщност вчера, днес му даваме гласност, за това, че не откъде да е, от града на Путин, Санкт-Петербург, местни депутати искат Държавната дума да повдигне обвинения за държавна измяна срещу президента. Сега те не са депутати в думата. Доколкото аз разбрахте, те дори не са и на Санкт-Петербург, а са на някакви район, от районите. Района, да. Не, няма значение. Впрочем, доста такъв показателен район на Смолни, който е свързан с Октобристката революция. От този район са депутатите, които искат Путин да бъде съден за измяна. Значи два важни елемента. Защо искат? Нали? Те общо взето казват, защото тази война, не я наричат война, специална военна операция, намалява боеспособността на армията, но така или иначе, за пръв път в Русия официални лица искат и говорят за държавна измяна. Да, това лица какво на изборни политически длъжности. Добре, така да ги наречем. Да. Което се отразява от руските медии. Първо трябва да ги видим какви са тези депутати. Нали? Информацията е доста оскъдна, с която аз съм депутат. Дайте го този твит, защото там е един от тези въпросните депутати, който показва... Защото нали, трябва все пак не. Да внимаваме. Не е това.
какво обсъждаме. Спомняме си, че първите тези, първия призив против войната и това, че Путин не се справя, дойде от, от армията, от армейски среди, пенсионирани военни, от генерал Ивашов, който беше председател там на някакъв съюз на запасните и от резерва, тризвезден генерал-лейтенант или генерал-полковник, не си спомням. Но той го атакува от още по-крайни позиции. И така че това според мен не е повод за, за успокоение. Сега тези депутати какви са, не съм успял да разбера до момента. Професор Тагарев, има ли опасност, ако Русия продължава да губи войната на, на терен, да бъде употребено ядрено тактическо оръжие? Тази вероятност до момента се оценява като малка. Все още се счита, че от тази гледна точка поне Путин ще бъде рационален, защото той няма да постигне нищо. Това, което той може да постигне временни цели, военни цели в, и тактически цели в Украина, но той ще загуби в световен план вече дори тази поддръжка, която има в, все пак в някои райони от света. Мисля, че измяната, така наречения твит, вече го намериха колегите, за да го покажем. Ето го. За, за този Никита Юфереев е един от групата, която иска тази санкция срещу президента Путин. Така че важна е тази тема. Какво става, вие все пак като бивш министър на отбраната, нали видяхте този клип, как Македония изпраща в Украина своите стари танкове, дори някои в социалните мрежи написа, ама то това да не са онези танкове, които ние България беше дала на Македония в началото. Те не са същите, но... Какво изпусна България, българското правителство? Ние сме говорили няколко пъти в вашето студио. България изпусна изключително благоприятна възможност да се позиционира като един надежден съюзник в НАТО, приятел на украинския народ, на, на страна, която поддържа, споделя демократичните ценности и правила въобще в, за световния ред. Знаем за една Словакия, че даде комплекси С-300, даде самолети МиГ-29, даде им гаубици, какво ли не даде. И срещу това Словакия получава по отношение на авиацията, защото тя както нас е поръчала самолети F-16, същия вариант, но докато тези самолети дойдат, въздушното пространство ще бъде гарантирано от Чехия, от Полша. Наземната техника, която преподава, тя ще бъде компенсирана или финансово, или с получаване на закупуване на западно въоръжение на преференциални цени, така да го кажем. Ние не правим нищо от това, ние държим старите системи, като свърши тази война, защото тя ще свърши. Нали? Не знаем дали няма да е тази година, дали ще свърши до година или ще продължи малко по-дълго. Тя вече направи очевидно неадекватността на тези стари съветски системи с ниска точност, които изискват много тежка логистика, унищожават наред, те не могат, не са прецизни и ние тия системи няма да има какво да ги правим. Ние ще трябва да платим, вместо сега да ги подарим, или да, по някакъв начин, да, да ги подарим на Украина и да бъдем компенсирани за тях, да получим някакво ново въоръжение, ние след няколко години ще плащаме, за да бъдат унищожени тези системи. Нямаме никаква визия политическа. Това беше, пък при сегашното правителство още няма и такъв разговор и няма как да има. Нали видяхте сега вашия приемник в някакъв смисъл, служебния министър Димитър Стоянов, бивш шеф на кабинета на президента Радев? Знам как мислят тези хора. Въобще няма смисъл да си губим време. Много е любопитно, мен, а и не само мен, ние след малко с Барзаков ще говорим за това. Ме изненада, че един военен министър може да говори за арбитражно дело от Газпром срещу България. Сега не знам каква му е експертизата, енергийна или юридическа, но явно в областта на... Да, явно имаше команда и най-послушните войници изпълниха най-бързо тази команда да говорят срещу български интереси и да защитат интересите на Газпром. С грижа за човека. Нали? Да. Имаше онзи вид в соцвреме. Дори знаем... Дори знаем кой е човека. Името на човека. Да. Геополитически, как стои сега според вас България при това служебно правителство, при този президент, който по никакъв начин вече не крие своята прокремълска ориентация. Вие започнахте предаването с посещение на с новината за посещението на шефа на Лукойл, който казахте, че под санкции, нали, санкционен режим. Да.
Само това факт дори да вземем, няма как това да представя България в добра светлина. Все по-зле стои България и с тези призиви за Газпром тогава, когато Газпром спря газа. За Европа спря Северен поток. Ние продължаваме да си говорим някакви такива химерии, как ще вземем ефтин газ. Това е безумие, това е просто в изключително лоша светлина ни поставя. И само може да се надяваме, че ще има благоприятен резултат от изборите и някакво правителство, което ще работи в друга посока. Защото Лукойл изобщо под санкция, изобщо европейско и световни санкции са руските доставки на петрол. То това е важно. И забелязвате ли, ние може би преминаваме в другата тема, но това, което говореше руския диктатор в Владивосток, как ще спре природния газ, петрола, мазута, има едно точно определение, изобщо не впечатли пазарите. Да. Защото се оказва, че явно работят санкциите и имат проблем дори и във военната промишленост. Пазарите вече изглежда предварително консумираха страха от липса на енергийни ресурси и сега се връщат на едни по-нормални нива. Но ако се върнем на българската позиция, и най-странното е, че това са военни хора, които го говорят. Значи, ние ми сега президент, премиер, министър на отбраната, всички са военни хора. И те се опитват да говорят за газ, за човека, а като военни хора те би трябвало много добре да разбират, че газът е оръжие на Русия, петролът е оръжие. Те заобикалят Украина така, чрез продажби на газ и на петрол, те финансират своите военни усилия, те го използват, ще ви оставим на студено, нали? Т.е. те оказват натиск срещу страните от Европа, а пък те като че ли това въобще не го съобразяват, което за мен е неразбираемо. Неразбираемо ли? Ами, е неразбираемо? Толкова е ясно. Значи, все пак ако го съобразяват, поне ще внимават какво говорят. Но явно не внимават. Това да излезе, аз примерно не бих си позволил. Аз и сега не си позволявам, пък ако съм министър на отбраната, изключено аз да излезе да говоря по въпроса за доставки на газ. Имате предвид, професор Тагарев, това е изказване? Да, изказването на министър Стоянов.